както се разбра, това са градски забивки. Ние се намираме на работното място на Калина, но коя е Калина и защо това е нейното работно място, ще разберем днес, защото темата... Животните в света на хората и хората в света на животните. Това е моето работно място, защото животните, с които работя, трябва да се работи в среда близка до реалната. Работиме не само тук с животните, работиме и по улиците, в абсолютната среда, в която си ги разхождат стопаните. Дори по домовете някой път ходим, ако съответно имат проблем, който трябва да решиме там. Кучетата се чувстват добре, стопаните също, единствено дано да не вали и да е светло. Това е условието, за да протече урок. Тренировката общо взето е нещо, което кара хората да разтоварят и затова е предимно през свободното им време. След работа, делничните дни и уикендите. Значи някакво забавление и за стопаните даже. Да, доста хора приятно им е, обичат, разпускат, питайте ги даже и тях. Имам няколко хора, които спряха фитнеса, откакто идват на тренировка с кучето при мене. Ти сигурно ги караш да тичат с кучето си. Няма как да не се тича. Ти от колко време се занимаваш с това? Вече 14 години обучавам кучета. Доста повече, отколкото работя другото, което работи като лекар. Хайде, изпусна се. Изпуснах се, да. Леле, казах го. И ветеринарен лекар съм. Всъщност, общо взето, моят живот се обрисува с една дума. Куче. Защо куче, не котка? Котките също ги обичам, работя също и с гризачи, и с котки. Просто около мене повечето хора са с кучета. Така ми се стече живота. Имаш ли куче? Имам две, но не кучета, а кучки. Кучки? Да. Какви са? Имам немска овчарка и белгийска овчарка малинуа. Имам и папагал. Жако. Как папагал? Жако. Жако. Жако е породата, иначе се казва Жеко. Предстои да видим един групов урок. В момента 4 кучета ще се включат в груповата тренировка. Съответно, измежду тях 2 са по-напреднали в тренировките, в смисъл имали са малко повече тренировки и 2 са малко по-нови, т.е. малко по-луди. Още се разправят. Още има доста работа с тях, с всичките има работа, ще видите. Моето куче помага и него ще го видите. То помага наистина. Да, тя работи тук също, не на бюро. Значи имаш колежка. Имам. Ники, искаш ли? Не. Защо? Ами хапвах скоро. Това е награда, за дето стоиш мирно пред камерата. Не съм гладен. Ето крайвихче награда. Не. Видяхме как протича част от обучението на кучетата. Това им е наградка, така ли? Това е апетитно нещо, кремвирш. Много стопани ползват храната, с която хранат по принцип, а не е добре. Защо? Защото първо кучето си Привиква. получава така или иначе. Някои предпочитат нещо по-апетитно. От друга страна, гранулата, с която хранат, ако хранат с гранула, отнема време да дъвче, а това разсейва кучето. Добре, лакомството хем да е малко, хем да е меко, хем да е вкусно. Аз обичам да казвам, никой от нас не работи без пари, кучето също. За да направи нещо, трябва да му платим. Трябва да се обучават всички кучета, които трябва да са в градска среда и съответно изискваме адекватно поведение в градска среда. Просто независимо каква е породата кучето, може да няма никаква порода. При мен има много кучета без порода, които са под общото име Мелес. Казвам Мелес, не помяр, защото помяр е невъзпитано куче, не непородисто.
и съответно няма никакво значение колко е като размер животното. Важното е да има някаква възраст, за да може да го обучим. Както разбирате се, едно аз захвана баба ми да учи сега на английски. Кучето също има някаква възраст, за да се обучи. Стопанин е добре да е горе-долу над 8 годишна възраст, за да може да работи и той. Има в момента доста деца, които работят с кучетата си. Стопаните им са децата. Майката и бащата водят просто детето. Чудесно, защото те са купили кучето за детето, а курсът при мен е комплексен. В смисъл куче, стопанин. Не уча нито кучето, нито стопанина отделно, заедно. Съответно, общо взето уча с стопанина как да работи с кучето и какво да прави в различни ситуации. Колко време е необходимо на едно куче, за да придобие някакви навици? Тоест един курс на обучение колко време? При мен един курс на обучение е 20 часа, 20 астрономични часа, като са разделени на индивидуални и групови. Първо всяко куче минава само с кучето и стопанина при мен е курс и после влиза в такава групова тренировка, каквато наблюдавате в момента. Тези 20 часа се взимат горе-долу за около 2 месеца, като ако хората са били редовни, кучето има едно адекватно поведение и контрола от водача абсолютно е на лице за тези часове. Има хора, които и 50 часа да вземат няма да се справят, просто защото работят с кучето само когато дойдат при мен. Отвръзват го от синджира в двора и идват на тренировка. Ако се пребереш и го върнеш пак на синджира, то няма как да упражни нещата, които съм предала. Ли се кучето да учи човек? При всички мои клиенти, да не кажа, айде 99%, кучето се учи 2 пъти по-бързо от стопанина. Факт е, просто кучето прави нещата с водач, който знае как да работи, нещата ги прави преди да ги направи с стопанина. Примерно с мен. Коя е най-трудната порода за обучение? Можеш ли ми кажеш? Има ли такава въобще? Например, мопс, пинчер или нещо такова? Нямам проблемно куче. Имам проблем с стопанина. Това означава ли, че хората сме в света на животните или е обратното? Всички сме в един свят. Факт е. Както и да го кажем, не мога да кажа кой в кой свят е. Зависи. Една комбинация на човек с куче, дори да са еднаква възраст човек, един и същи пол човек, с една и съща порода куче, от един и същи пол, не значи, че ще са еднакви. Това са различни хора. И не случайно е приказката, че кучето прилича на стопанина. Просто си приличат. Ако можеш и ти да бъдеш някакво животно, какво би искала да си? Само единствено куче. Защо куче? Най-ги разбирам. На куче или кучка? Имах си прилича на жена, най-вероятно кучка. Между другото имам кучета от приюти прибрани. При мен цената е наполовина за всички кучета, които са прибрани от улицата или са осиновени от такива домове. В смисъл с цел да мотивирам хората да прибират все повече и повече кучета, които се търсят дом. Не смяташ ли, че бездомните кучета може да се обучават сами себе си много успешно, тъй като те пресичат на зелено, за разлика от хората? Абсолютно факт е. Той живота ги учи. Това е така. Но ги учи в тази среда. Ако са в друга, няма да е така. Ще се научат на други неща. Тоест, както и да го погледнем, трябва да вземем пример от животните. Ние хората.
Желателно е кучето да е под 1 година. Имам в момента няколко кучета, които са над 1 година, но нещата доста по-трудни са за контрол, тъй като все пак 1 година кучето е правило нещата волна програма и сега изведнъж трябва да му обясним, че ще се правят по конкретен начин. Има ли тъпи кучета, които не схващат и им трябват им повече часове? Принципно, ако съпоставиш породите, има разлика. Ето, примерно, измежду тези 4 породи, които са тук, австралийската овчарка, куче, което смея да твърда, нали, доста интелигентна и работна порода, влезе в група за около 3 часа. 3 индивидуални часа, за да влезе в група. Гордън Сетъра, който по никакъв начин не смея да твърда, че е глупава порода, няма такова нещо, просто кучето е селектирано за друго. На кучето му беше нужно доста повече време, както и на стопанката, около 10 часа индивидуални, за да влезе в група. Американския булдог по същия начин имаше нужда от малко повече тренировки, голдъна доста по-лесно. Общо взето, масовите породи, които виждате, не случайно са масови, а просто защото са доста по-лесни за гледане, доста по-лесни за контрол и доста по-малко проблемни. Всички знаете, че има кучета като породи, които са проблемни, които са пазачи и агресията така или иначе е заложена и е много важно да се социализират максимално, за да може да имат едно адекватно поведение в градската среда. При мен има хора с най-различни изисквания. Хора, които, примерно, един иска кучето му да се качва само в колата, пък друг, да кажем, иска кучето му да му отваря вратата или да му носи телефона. И такива ли? И такива, разбира се, имам, да. Имам клиент, който ми е звънял да ме пита как кучето му да му държи телефона, без да го дъвче, за да му го донесе. Научава ли се? Учи се, да. Съжалявам, че не е тук, но този ми ученик е, може би, една от най-голямата ми реклама. Прави страшно шоу, момчето страшно много се забавлява да го прави с кучето си. Кучето изпитва изключително удовлетворение от това, че е направил нещо за стопанина си. Жени още странни желания. Странни желания да ме попитат защо да учим кучето да ляга, като сяда. Примерно. Аз това не мога да го разбера. Но мога да кажа много команди, които може да не свършат работа на водача, но самия факт, че си накарал кучето да направи нещо, това е вид работа за него и то се ангажира по някакъв начин да го изпълни. Съответно, ангажирайки кучето по такъв начин, здравей, ета, ангажирайки кучето по такъв начин, съответно се изморява. А най-добрият начин да изморим кучето е с умствена работа. Можем и с физическа, но умственият труд доста повече товари, отколкото физически, както и при нас.